На 2 ноември официално летище Пловдив откри първата си целогодишна редовна линия, която е до Лондон. Полетите са два пъти седмично, във вторник и събота, и се осъществяват от нискотарифната авиокомпания Ryanair. Средната цена на билета от Пловдив до Лондон е 33 евро на човек с включени летищни такси. Закупуването на билетите става само по електронен път от сайта на Ryanair. Първите, които най-бързо направят резервация, дори ще летят на много по-ниски преференциални цени. Минути преди тържественото посрещане на първия самолет от редовната авиолиния, на аерогара Пловдив бе засадено и иголистно дърво, с което символично бе поставено началото на редовните полети. Директорът на летището Дойчин Ангелов пожела колкото са бодличките на борчето, толкова да са и редовните линии от Пловдив. С Boeing 737 на ирландската авиокомпания бе осъществен първият полет, с който от Лондон у нас пристигнаха 143 души, предимно българи, работещи и учещи в Англия. По стара българска традиция те бяха посрещнати на новия терминал с хляб и сол и с фолклорна програма на ансамбъл Тракия. Стюардесите направиха коментар, че е много красива България и това много ме зарадва, когато го чух. Те за пръв път идват до България. България е много красива страна и това много ме стопли. Час по-късно със същия самолет от летище Пловдив за Лондон излетяха 176 пътници. Голяма част от тях са от Южна България и със задоволство отбелязват, че е много по-удобно да се лети от Пловдив, отколкото да пътуват до София, за да се качат на самолета. Според мен е голямо удобство за пловдивчани и за хората по кръга. Ами определено са по-удобни за всички, които живеят в Южна България. Две мнения няма по този въпрос, тъй като пътя е много по-малко. Определено е по-близко. И цените са доста добри. Поради огромния интерес към дестинацията до Лондон, Ryanair пуска три извънредни полета. Два в последните два четвъртъка на декември и един в първата седмица след нова година. Пролетта вече е възможно да имаме нови линии, преговаряме за това. Турция е също възможна дестинация, разговаряме вече с две турски авиокомпании. Чакаме едната от тях след около месец да направи посещение в Пловдив. Връщат се вече някои от туроператорите, които преди време престанаха да осъществяват полети до Пловдив. Това е ТУИ, които ще имат полет от Белфаст и нова компания, която също не е летяла, Jet2.com, които ще летят от Лондон. Летище Пловдив се готви и за новия чартерен сезон тази зима. За първи път аеропортът ще посрещне туристи от Полша. През декември, освен чартерните полети от Москва, ще стартира и редовната авиолиния Пловдив-Москва. При нас кацат пътници, туристи, които са и за Банско, и за Боровец. Защото трансферното време от тук до Банско е почти същото, колкото от София до Банско. Летище Пловдив ви кани и вие да станете част от пътниците, които излитат от новия терминал на аерогарата.